започвате подготовка днес, попитахме няколко от които отборници с какво настроение идват и какви новини очакват да чуят. Всички са оптимисти, включително старши тренер Петър Пашев, ти. Не може да сме негативно настроени. Надяваме се новата година да почне по-добре и да бъде по-положително от предишната. И надяваме се да има някакво развитие около цялостно около клуба. А какво ще се случи, едва ли ние футболистите знаем. Така през паузата поддържаш ли контакти с треньори, с ръководство? Информираш ли се за състоянието, за това какви са вариантите? Да, общо, взето горе-долу, знам коя е ситуацията, но за сега лошото е, че няма нищо конкретно. Само има някакви подхвърляния, загадки, но както казваме, нова година и трябва да се опитаме да гледаме положително и да се надяваме, че нещо ще се случи положително за клуба. През тази пауза мислиш ли за трансфер? Не съм мислил за трансфер. То човек не трябва, според мен, колеги и футболисти не трябва да мисля за трансфер. Те, ако има нещо, се случва. Заговори се за твое поредно завръщане на стадион Българска армия в ЦСКА. Не. Колко има вярно? Въобще не е имал разговор на тая тема, никой не ми се обаждава и въобще няма смисъл да се коментира. Надяваш ли се, че ще останеш в Локомотив, всичко ще бъде наред до края на този полусезон и за какво всъщност ще се борите, след като всички по женщината във втората щита? Да, със сигурност ще бъде втората щита, но при нас още в началото, когато събрахме така, както се събра по този труден начин отбора, единствената цел е оставане и запазването на място на Локомотив в А-група, за да може, когато е в А-група отбора, за да може да се намери по-лесно собственик, така и спонсор на отбора, който да помага. Защото по този начин, който сме в момента, едва ли това, че съм се върнал аз и 5-6 футболисти, тук сме се събрали, които и треньори, може да издържим от това не повече още от половин година като цяло. Не е нормално по този начин да съществува отбор като Локомотив и се надяваме наистина от колкото може по-скоро, дали ще е сега, след месец-два, да се намери някой човек, който да го финансира, защото по друг начин няма да може да продължи съществуването на отбор. Така, по твоите думи разбирам, че при всички положения искаш да останеш и си да играеш по зона в Локомотив, не си мислил за подобно трансфериране, за това, ако не се развие добре нещата, да си търсиш пътя. И да, за сега е така. Единственото, ако дойде нещо от чужбина в България, много трудно бих отишъл в друг отбор. Единственото, ако нещо ми дойде от чужбина и скочи, тогава бих размислявал, но на този етап няма никаква оферта. А и наистина, честно казано, не искам само този сезон, искам да играя още един, ако може, в Локомотив, колкото може да съм жив и здрав, но наистина от моя гледна точка е малко по-лесно, но пък колегите, така по този начин, който е Локомотив, не може да съществува. Трябва да дойде човек да има някакво развитие клуба, не само да се спаси ден, два, месец и половин година. Цялостното съществуване на Локомотив е свързано с нов човек, който да така обезпечи до някъде не само футболиста, а и клуба като цяло.